Историята за Марина, веганка и йога инфлуенсърка, придобива нова посока, когато тя се изправя пред неочакван здравословен проблем. Лекарите й казват, че веганската диета вече не е достатъчна за нейното здраве. Трябва да включи животински продукти, за да възстанови баланса в организма си. Тази новина не просто застрашава физическото й състояние, но и цялата й кариера, изцяло базирана на строгата и веганска философия. Началото на вътрешния разпад, Марина се намира в страшна дилема. Ако приеме препоръките на лекарите и добави животински продукти, ще загуби всичко, което е изградила. Хиляди последователи, партньорства с брандове, които възхваляват веганския начин на живот, и имиджа си на непоколебима защитничка на природата. Тя разбира, че цялата й идентичност е опряла на тази идеология и всяко отклонение от нея би означавало не само професионален, но и личен крах. Точно в този момент на вътрешен хаос се появява сивият маг. Той, както обикновено, не влиза директно в битката си с мамите, а започва с наблюденията си отстрани, сякаш невидим за околните. Виждайки как Марина стои пред избор, разкъсвана между здравето си и социалния си образ, той тихо заговаря. Можеш ли да понесеш истината, Марина? Или ще се задушиш в своята собствена илюзия? Не искаш да загубиш всичко, знам. Но защо илюзията, която си създала, е по-важна от теб самата? Ще продължиш ли да продаваш този блян на здраве, когато истината ти е тежка като вериги около шията? Марина замълчава, обмисляйки думите му. Тя знае, че ако признае проблемите, ще последва унижение. Последователите и ще се отдръпнат, а светът на инфлуенсърите ще я зачеркне. Сивият маг я поглежда под шлема си, студено и безстрастно, докато тя се чуди как да избегне краха на всичко, което е построила. Той вдига ръка и символично разрушава една от фалшивите илюзии, които е изградила около себе си, като счупва знак с надпис «Веган до живот». Няма как да избягаш от това, което ти предстои, продължава магът. Или ще паднеш под тежестта на собствените си лъжи, или ще се освободиш. Илюзията за веганския рай те държи в клетка. Колко още можеш да изтърпиш, преди клетката да се срути? Осъзнава, че няма как да избяга от избора си, да признае истината и да загуби всичко, което е изградила, или да продължи да живее в лъжа и да страда физически и психически. В този момент тя се изправя пред истината за себе си. Всички идеи, брандове и проекти, които е създала, са опрели не на реалното й състояние, а на илюзията, която е поддържала заради социалния натиск. Ето сивият маг я оставя с последно предупреждение. Истината винаги ще победи. Колкото по-дълго се криеш от нея, толкова по-тежка ще бъде цената, която ще платиш. И помни, истинската сила не е в това как изглеждаш пред другите, а в това дали си готова да понесеш последствията от собствените си решения. Марина разбира, че ако продължи да живее в заблуда, не само ще загуби здравето си, но и душата си